Здравейте! В следобедните часове облаците ще се увеличават. На много места има превалявания, придружени от грамотевици, по-интензивни в планините и в Южна България. В тези райони е възможно количеството на дъжда до края на деня да достигне до 20-30 литра на квадратен метър. Почти без валежи ще остане по поречието на Дунав, а вятърът ще бъде доумерен от запад. Очакваните максимални температури ще са между 20 и 25 градуса, за столицата около 20. Това са стойности с 2-3 градуса по-ниски от средните за началото на юни. На Черноморието ще се развива купеста облачност, от която на места ще превали и прегърми. Ще духа слаб югозападен вятър, а максималните температури ще са между 20 и 23 градуса. Температурата на морската вода се понижи вече от 12-13 градуса на север до 18-19 на юг. Вълнението на морето е слабо. Планините няма да предлагат добри условия за туризъм. В следобедните часове ще се развива купесто дъждовна облачност, от която на много места ще има валежи, придружени от грамотевични бури и усилване на вятъра. Ще бъде и доста хладно, като над 2500 метра ще превалява сняг. Максималната температура на 1000 метра ще е около 15-16 градуса на 2007. До края на седмицата съществена промяна на времето не се очаква. Повече слънце ще има в часовете преди обед, а по-късно ще се развива купеста облачност, от която на много места ще превалява и прегърмява. По-интензивни ще бъдат валежите в планините, а дневните температури трудно ще превишават 25 градуса. От неделя атмосферата над страната ще се стабилизира. Слаби дъждове са възможни, главно в планините, а показанията на термометрите бързо ще се повишат. Такова време ни очаква. Аз ви желая приятен следобед с Нова телевизия.